Бихте ли ми се представил? Казвам се Ивайло Панайотов. На 28 години съм. От град София. И съм менеджер в отдел по молекулярна биология. В фирма Гамидор България ЕОД. Нашата фирма се занимава с разработване и имплементиране на методи за диагностика, апаратура за диагностика и консумативи, съответно за дадените методи. Какъв е обектът на вашата работа? Обектът на нашата работа е сферата на здравеопазването и медицината. С какво точно се занимава вашият екип? Моят екип се занимава с развитието на метод за течна цитология в България. Развитието на този метод в нашата държава. Той е американски метод от фирмата Hologic, е разработен. Ние го развиваме в страната вече повече от 2 години, почти 3. Като имаме изключителен напредък. Това е така наречената течна цитона маска, която трябва да замени конвенционалната. Това е метода по Папа Николао. Превентивна мярка за рак на маточната шийка. Кое според вас е най-важното за избягването на това заболяване? Какво бихте посъветвали жените? Най-важното нещо е да се правят редовни профилактични прегледи, поне веднъж годишно, чрез използването на цитона маска. Като аз препоръчвам, разбира се, да се използва течната цитона маска. Методът TIMPREP се нарича, която дава точност от 98% откриването на предкарцинални клетки в ранен стадий. Открит в ранен стадий, ракът на маточната шийка е 100% лечим. Той има период на развитие около 7-8 години и хванат в своето начало, води до 100% ефективност при лечението. Другото нещо, което е изключително важно, е HPV диагностиката. Това е човешкия папилома вирус, за който се знае със сигурност, че над 85% от случаите на рак на маточната шийка се дължат именно на този вирус. Когато една жена има положителен HPV тест, тогава тя е в високо рискова група за рак на маточната шийка. Тогава нейната профилактика, нейното следене трябва да бъде малко по-стриктно, но като цяло няма лечение за този вид инфекция. Имунната система на жената сама се справя с него. Разбира се, не само жени могат да заболеят от HPV, но само при жените води до развитие на карцинома върху шийката на матката. Кога се прави този тест? Всяка жена, която води полов живот, веднъж годишно трябва да си прави профилактика. Не, HPV тест не е задължително да бъде веднъж годишно. Аз за първи път от вас чувам за такъв тест. Аз лично го препоръчвам. Ние сме на трето място по смъртност от рак на маточната шийка в Европа, което е изключително трагично. Само Полша и Румъния са пред нас, но румънците са доста по-голямо население. Ние спокойно може да им съперничим и за първите места. Проблемът е, че българските жени са изключително неинформирани относно профилактиката, която трябва да се прави. По времето на социализма е имало такава кампания за скрининг. За съжаление, демокрацията ни е лишила от редица неща, поне в България. И то е имало скрининг за много други заболявания, за рак на простатата. При мъжете рак скрининг за рак на гърдата също е имало. Последствие тези неща с различните реформи в здравеопазването отпадат. Сега има някакви наченки на възстановяване на скрининга. Те са изключително слаби. Нямаме достатъчно специалисти, съответно жените не са достатъчно информирани, много малък процент от тях
търсят и се интересуват от здравето си, други пък им се струва скъпо, защото HPV тестът е молекулярно изследване, което не е ефтино. А не трябва ли самата здравна система да информира? Би трябвало, според мен, би трябвало да тръгва още от семейството. Тоест, едно момиче, което подраства, на такива основни неща би трябвало да бъде научено още от вкъщи, от майката. Тоест, майката да предаде това, което тя е научила, опита, който има като жена, да го предаде и на дъщеря си. Може и бащата да го направи това нещо, но поради половата специфика в различията е хубаво майката да го направи това нещо. Все пак тя би трябвало да е добре запозната с половата си система, с физиологичните си особености. В училище също трябва да се набляга на здравето. За съжаление, нашата образователна система доста се разсипа последните години, като ние учим куп излишни и безмислени неща, като фактология и теория, като се почне от средното образование и изключително много във висшето образование, но никъде не те учат как да учиш, какво да учиш, т.е. каква нагласа да имаш към процеса на обучение, да бъдеш проактивен, сам да откриваш неща, да търсиш въпроси, които да задаваш, ти да се интересуваш. За съжаление, това не се наблюдава в България. Човек с вашето образование, защо остана тук? Защо не потърсихте чужбина вашата реализация? Поради различията, може би културните различия. Въпреки, че повечето държави са доста добре организирани, като било то като администрация, било то като дисциплина, като подреденост, като инфраструктура, неща, които не са маловажни. Но спомням си, като бях в Лондон на гости при приятели, после като се върнах тук, засичам се с един приятел в квартала и понеже приятелите, на които бях на гости, са общи, се заприказахме, той ме пита как са. Той отиваше на лекции, аз се прибирах от работа, но имахме малко време и той каза: дай да седнем на пейките да си поговорим малко. В Лондон няма пейки, които да седеш. Това ми направи изключително впечатление. Просто шанса да се засечеш така с някой познат е изключително минимален, защото Лондон е огромен град и не като население, като площ. Въпреки че той като население е огромен. Но дори да се засечеш в квартал, където моите приятели живеят, просто няма пейки. Не мога да му кажа дай да седем тук на пейките. Трябва да търсим някакво заведение някъде или да отидем у някого, няколко двамата на гости, пък и там хората винаги бързат. Просто трудно бих живял в такава среда, в която всички мислят главно за работа. В Австрия са ми казвали, че хората 10 часа вече спят. Няма отворени заведения след 10 часа, магазини няма след 10 часа, което не е лошо от една страна, но както казва една приятелка ми, ако ми се прияде, сладолед в 11 през нощта. Разни такива на пръв поглед дребни неща, които те карат да се чувстваш комфорт там, където си. За съжаление обаче, когато ти се наложи да правиш нещо, да се возиш в градския транспорт, да си скараш свидетелство за съдимост или въобще нещо от държавната администрация, тогава буквално ти се иска да имигрираш на момента. Вие имате ли деца? Имам дете, дъщеря. На какво бихте искали да я възпитате, да я научите? Бих искал да я науча на всичко това, което един родител трябва да научи на дете. На основните неща, които са необходими за нейния начин на живот, най-вече на принципи. На принципи, на морални ценности и да й създам достатъчно благоприятна среда, за да може да се развива в нея. Какво правите, когато не търсите лек за различните видове болести през свободното си време? С какво се занимавате?
трудно е да се каже, че имам свободно време. Занимавам се с бойни изкуства, по-конкретно с айкидо, поне в момента. Занимавам се с китара също, ходя на уроци по китара, на уроци по немски ходя, дори в момента времето ме притиска за часа по немски, който наближава. А през времето, което нямам някаква активност, която да е изцяло за мен, се посвещавам на семейство. Какво ще посъветвате абитуриентите тази година? Предстоят балове. Да внимават с алкохола и да си обичат такъв. Всеки трябва да си даде сметка какво иска от живота, и то периодично. През всеки по-сериозен етап, като минава един човек, един подрастващ човек, но и не само, трябва да си дава сметка какво е постигнал до момента, какво е научил, какво иска да научи, какво иска да постигне, каква е цената за това нещо и дали е готов да я плати, дали си заслужава. Няма да кажете бягайте. Всеки човек трябва сам да си прецени. Света вече място има за всеки, всяка една държава, въпреки че много държави не ги искат. Ние обаче, още от преди създаването на българската държава, сме имали изключително силно мнение и присъствие, където искаме, там отиваме. Доказали сме и на света, и на България, че всички българи са в граница. По един и друг начин са изключително успешни. Като бисквитка, тук не си сам, винаги има с теб, кой да читка. Тук не си в тъка, имаш нужда от прекратка. Потърпи изби последната горчива глътка. Пак съм у нас, боровът за нас. На морето съм у нас, вегета част от нас. Забравил съм какво е да бъдеш автотиче. Животът тук възможен, ако се различе. Оставам тук, аз оставам тук. Кусен е живота с теб. Оставам тук, аз оставам тук.